Пожар възникна в 14 часа и 30 минути в мъглишкото село Ягода. Вятърът е спомогнал за бързото разпространяване на пламъците, които са навлезли в дворовете на много къщи във вилната зона на селото. Благодарение на бързата намеса на пожарникарите, няма пострадали сериозни материални щети. Има унищожени лозови насъждения и овошки. Обгорялата площ е около 2 квадратни километра. Проблема беше, че имаше засегната и къща, в която навлезе огъня, в две съседни до нея къщи, където пожарните екипи се справиха общо взето бързо и нещата приключиха без да има някакви поражения по самите къщи. Помощни постройки има и дървен материал, който е изгорял. Според кмета на село Ягода, причината за пожара е човешка небрежност. Жена е била, която е запаляла буклуци близо до контейна. Е, това е безумие. Хората продължиха часове да обливат смъркучи терените около къщите. Не, никой не го пожелава. Много страшно. Просто много страшно беше. Ей, тук отсреща гореш, само пъти надилеш. Много се изплашихме всички, много. Просто всички къщи. Никога не е бил толкова наблизо пожара в къщи. Винаги е бил там, нали, по-надалеч. А сега просто гледаш как гори всичко около нас и... В помощ на собствениците на къщи във вилната зона са се претекли доброволци. Видях, че гори и просто дойдох. С което можем да помогнем, помагаме и това. Заради пожара временно беше прекъснат тока в селото.